навечерието на светлите великденски празници в детска градина Евлампия Векилова, град Коприщица, малчуганите поздравиха близките си с богата литературно-музикална програма, посветена на пролетните празници Лазаров ден, Цветница и Великден. В програмата бе включена и образователна задача. Тя разкри тайнствената сила на първото боядисано яйце, което задължително е в червен цвят, полагане на кръстен знак върху челата на децата и поставянето му върху домашната икона. Учителката Никола Жарова показа техники за боядисване на яйца и подари на всички присъстващи специално приготвени кошнички за поставяне на яйца. Под звуците на великденски песни, деца, родители и гости се впуснаха в забавното приключение боядисване на яйца. Събитието бе открито от директорът на детското заведение Пенка Иванова, а значението на великденското яйце, козунака и смисълът на празника припомни учителката Гергана Вълова. Гости на празника бяха кметът на общината Мария Туруманова, главният счетоводител Василка Йовкова и общински служители. Кметът връчи на децата шоколадови яйца. Продуктите и материалите за празничното боядисване бяха подсигурени от община Коприщица.